Нашия екип сме много пеещи хора, без мен, нали, аз така някак се включих тук. Да. Но наистина имаме много пеещи хора. Mm-hmm. И в редактори, репортери, лица на рубрики. Само си помислете колко хора от екипа ни тук са се появявали пейки, и то прекрасно пейки. Има хора и зад камерите, които не виждаме. Зрителя не вижда, да, ние си ги виждаме непрекъснато. Най-тук сладкия ми колега от ляво, с когото работим всеки ден, Цветелин Наков, даже отивам при него сега, защото знам, сигурна съм, че се е притеснил, което много ми харесва. Я ела малко напред. Да кажем, че имаш своята първа песен вече. Абсолютно. Така. Много я да те видя. Има притеснение. Така те искам. Я ела да седнеш малко при нас, вместо да... Да. Я дайте един стол за Цецо, моля ви, колеги. А, да. Цецо, оказа се, че аз си признавам, че това... Никога не сме си говорили с теб такива неща, че пееш от как се помни, все пееш. Както се помня, все пея, но за първи път така по-професионално. Ама не кажи се ми от... осмелявах да пея професионално. Кажи ми преди професионално и тая песен, която и ще виждаме, и ще чуваме. Тоест, кажи ми от дете, като казвам, че пееш, бил ли си в такива детски групи, както Дарето разказваше сега тук и на Венци Вен за детенцето и на Дарето? Пял съм в фолклорни формации, такива танцови. Преди мен някой трябва да изпее някоя песен, този човек съм аз. Аха. Като тоест, дете. От дете. Виждаха другите, като не само ти си мислиш, че пееш, а виждаха, че виждаха, си талантлив. Виждаха, че имам талант, но във времето някакси не го развих този талант. И що? Нямаше ли някой амбициозен родител да те ръчка? По-скоро не мерчках в тази посока, в други посоки, но пък реализирах другата си мечта, телевизията. Имам възможността в момента да работя в най-голямата медия с най-готините хора и най-готиния екип. Айде разкажи за тая песен. Кой пък те поощри за нея и с кой направи, как екипа? В цялото това време на мен си ми е огромна мечта, да. Да, я пи ни малко, защото да виждаш ли какво ми е на мен сега. Въобще не е лесно, доста горещо. Да. Така какво мечта си ти е да мечта направиш? Мечта си ми е тази песен да я направиме. Точно тази? Не точно тази, но вече като се запознах с текста, наистина се оказа с бъдната мечта, защото текста е на Дамян Дамянов. Благодаря на Надежда Захариева за това, че застана в мен и подкрепи да направя точно този текст на Дамян Дамянов. Да. И с кой друг работи? Снежи Петкова, група Трик. Стана абсолютно зад мен и ме подкрепи, за което безкрайно благодаря на Снежи Петкова за доверието и подкрепата. Наистина, перфектна си. На Лили Иванова, голяма част от големите хитове са на Дамян Дамянов. Да, между другото. Да. Цецо, между другото, ти имаш и нова кола. Ще си слушаш песента в новата кола и много песни да слушаш. Дай Боже. Нови с колата. И всички хора да слушаш. Аз защото съм и голям фен на Лили Иванова. Да, и аз. Ето, пожелаваме ти. Абсолютно. Това друго нещо, което искам да кажа, че музиката е на Рафи Джамаркурсян, който живее от дълги години в Норвегия и работи, но намери време да направим тази страхотна песен. И той също е писал песни за Лили Иванова. Абсолютно. Да. Не е случайно. Хубав път си избрал. Верен, така да кажем. А пък фотосесията, която виждаме, е дело на Цветомир Петков. Да. Стана много красива. А човекът, който ме снима в момента, е Божила. Да. Която безкрайно много ме подкрепя във всяко едно мое начинание. Продуцент ли е Божила? Ами не е продуцент, но ще стане. Добре. Кажи ми, имаш идеи за следваща да правиш още неща? Или... Искам да правя такива стойностни песни и проекти. Добре, я малко да чуем. Я да чуем. Много нежно. Много чувствено. Браво!